11. Не вредете на доброжелателните хора. По традиция, доброжелателни хора означава хора, които са добронамерени към околните и се стремят да им помагат. Независимо от настойчивите твърдения на злонамерени индивиди, че всички хора са зли, около нас има и много добри мъже и жени. Вие вероятно имате щастието да познавате някои от тях. Фактически обществото се крепи на доброжелателните мъже и жени. Обществените служители, лидерите на мнение, хората от частния сектор, които вършат своята работа, са в по-голямата си част доброжелателни. Ако не бяха такива, те отдавна биха прекратили тази служба. Такива хора са лесно уязвими. Самото им благоприличие не им позволява да се защитават прекалено. А всъщност оцеляването на повечето от хората в обществото зависи от тях. Жестокият престъпник, пропагандистът, търсещите сензации медии, всички те се стремят да отклонят вниманието на хората от солидния, ежедневен факт, че обществото не би просъществувало въобще, ако ги нямаше доброжелателните хора. Въпреки че те охраняват улиците, съветват децата, измерват им температурата, гасят пожари и говорят разумни неща със спокоен глас, човек е склонен да пренебрегне факта, че доброжелателните хора са тези, които правят възможно светът да съществува и човекът да живее на земята. Все пак, те могат да бъдат атакувани и би трябвало да се изискват и предприемат строги мерки, за да бъдат защитени и предпазени. Защото от тях зависи вашето собствено оцеляване и оцеляването на семейството и приятелите ви. Пътят към щастието се следва много по-лесно, когато човек подкрепя доброжелателните хора.